И какво става, хора? Аз съм Репортер БГ и днес ще снимаме в Ендергода. Да. Скачаме на PvP с The Killer BG и младенчето е тук тоя. Да, и той каза хай, той е заглушил поради една лека причина. Да, сега напишем... Как му удари? What the... Някакъв сигурно проверява за хакове. Да, какво там не знам, майко точно в клипа ми. И тук се очудих. Нали бе? Искаме мен да ме бусите. Обаче с колата на спална. За клипането. Колата на хората е готово. Сега, дано да дойдат. Сега се обикаля около мен. Бързо дойдат. Човек не ми показва, скачам. Който се чай малко. Тук май видях един човек. Или май не съм. Нз. Ето ще опитам Бобито, за тебе, Бобито. Оп. Мога. То се Evil God човек. Кой? Бобито? Не е някакъв Илиан Про БГ търси си факшън, пък е смисъл Evil God. Вау. Сигурно са го изхвърнали, защото много пире може да играе сега проси факшън. Ере бе, то няма да скочи бе човек. Но. Той се изключи. Фака, аз трябва да пия, човек. Да скачаме. Да. Хора, убихме двама, които бяха про единичка. Аз убих трима, плюс индиската. Но. Абе, аз убих ония Бобито едно, бе. Аре бе. Той сега вижда, че тримата и го е страх. Оф бе, скочи бе да те разкатая бе. Мога бе, човек сами се хабят. Знаеш какво човек? Аз ти Аменда. Аре. Да търсим TN14 да му отмъстим. Дай. Стига. Чай, как ги прибивам тук. Гледай само как ги прибивам. Това Даркнесън не може да ме види къде съм го човек. Не може да ме види, нищо не може да направи. Гледай го. Не може да направи нищо. И ма бият 2 в 1 ми правят майко мило, аз съм мръда човек. Дай бързо, идвай. Бързо. Че Адриана тук ме подпукват, всичките ме подпукват. Майко мило, стана боя. Дай му, убивай. Директно трябва да му. Той е Darkness, ще му спукам мамата. Абе човек, аз не мога да разбера кой му удари. Те искат килари бе, какъв е това? Демидж бе, мангали. Младене скача веднага. Аре бе, скочи бе, бро. Гледай, правят ли две в едно. Той е скочил ние Аз не мога да бия, бе, не мога да ги бия. Ние убихме един фулка. Аз умирам. Бързо, вземете му айтемите. Вземай фулката. Ти кой си бе? Пак мръсна. Сега не го ще убием. Аз му взеха панталоните каската върка. Аре лаве, Адрианчо. Дайте му бе. Аре бе, по това... Подпукайте го. Умирам от Аро крафта. Той има много ласка. Подпукайте го, аз го почнах това. Бе. Бати скила бе. Бати скиловото копеле. Аре, мани са пак тива айранка тъпа. Бати скиловото копеле бе. Фак, метнах се почна. Аз скочиха ми два брат. Аре, лачи малко хилп. Идвам! Адриана тук е каската. Опа, нищо. Аре бе. Дай му младене. Аре бе, младене, малко по-бързичко тук. Аз и младене убихме една фулка пред малко. Браво, мен ни правят 3 в 1, 2 в 1 обърках. Идвам. Не дей. Дропвам. Няма да дропнеш пък. Аре бе, той Адриан само ме подпуква човек. Малко съм го убил някакъв между другото. Аре бе, педера съм да се няма. Да е ба. Не мога да оцеля човек.
Не, скочиха ми глава с много скилове. Не е честно. Ебат ти бъглата перла! Това е тъс бъгла перла, бе! Гледай ги, бе! Гледай ги, бе! Гледай ги, бе, брат! What? Бъгна ми са перлата. Какви са тия скилове, бе? Аре, умри, бе! Тъпак мърсен. Но да ти ме охилаш. Fuck up. Fuck up. Fuck up. Какво казах току-що? Умирам! Аз съм на ното точно. Ела. На нули? Да, на но. На норд, ако ти не знаеш какво е на норд. Знам, бе, не съм тъп. Тичкай, батко, тичкай! Моли това да го подпукам тук? Браво, аз ще се измъкна. Ако не знаете най-оригиналния начин как се измъква, ето така се измъква. Аре, бе, Аре, брат! Не мога да уча това. Бах ти. Yes! Умрали! Кимрято е. Fuck! О, мага! Това е тура. Не умрах! Аз ще метна перла, човек. What? Не! Това е на Darkness трапа! О, мага! Сега какво ще правим тук? Сега ако отворите и копеля, ще го смажа. Мага, човек. Това е ако целима. Той ще нацепи са. Заради него няма да можем да се измъкнем. Нямаш ли лък? Нещо? Не, нямам. Чай малко, имам. Мърдай се като качалка. Ма само трябва да ме пазиш, чули. О, за малко ще идем оцели, човек. Пазима. Пазата. Фак. И... нямам стрела. За какво ще правя? Сега то какво мазваше на оби, брат. Ми хора, крепъж ще бъде до тук. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, споделяйте. Може да оставя линк тук в енергола за тъмбулата пак, ако не сте я забелязали. Все още. Чао!